Представям ви последния модел на италианската фирма Happy Freeze. Модела Купидо. Този Купидон ще ви простреля с любовни стрелички, така че да заобичате домашно приготвената газирана вода, но не само вода. С тази машина можете да направите газирани компоти, сиропи, дори и вино. Да, можете да си направите истинско шампанско вкъщи. Какво представлява уреда и как се използва? Получавате го в този вид. Ето по този начин се сваля бутилката, заедно с главата върху нея. Бутилката се развива от тази глава и с тази бутилка най-добре е предварително охладена вода да използвате от хладилник. Преди да започнем обаче с газирането, трябва да поставим бутилката с газ на мястото, така че да може да се работи. Ето от тук, обратно на часовниковата стрелка, развиваме горната част, ето тази глава, и ето тук трябва да поставим бутилката с газ. Как става това? Най-лесно е да поставите на масата, да я поставите към отвора, но за да влезе вътре, трябва да натиснете ето този ринг, така бутилката влиза навътре и след това ринга обратно трябва да се върне, така че да бъде здраво застопорено. Иначе няма да може да газирате. Връщаме обратно бутилката в основното тяло, бутилката с газ, поставяме я по същия начин и естествено сега по часовниковата стрелка завиваме, така машината е готова за газиране. Както ви казах, най-добре е да ползвате вода предварително охладена. Най-добрата температура е между 4 и 8 градуса, температурата на течността, която ще газирате. Поставяйки по този начин бутилката, достатъчно е да направите 3-4 пъти натискания за по 1-2 секунди. Ако задържите повече, не е страшно, но ще чуете свещящ звук, който означава, че е достигнато максималното ниво за газиране. След като сме направили тази операция, сваляме бутилката от едната и другата глава и сега, особено когато газирате сладки напитки или вино, трябва да внимавате за двете степени, при които трябва да отваряте бутилката. Може да я оставите 5-6 секунди преди да я отворите. Първата степен слиза излишната газ, но както виждате, течността не се разпенва особено. Има втора степен, усеща се като леко задържане. Така, вече имаме перфектно газирана вода. Консумирайте с удоволствие, без да прекалявате, разбира се. За да си направим сироп, който да е газиран, лимонада или каквото там ни харесва, просто трябва да имаме вода, студена, разбира се, най-добре от хладилника, сироп. Ето този е съвсем плодов сироп. Естествено, че в този случай наливаме водата заедно с сиропа до нивото, до което трябва да бъде поставен. Отново поставяме главата и закрепваме бутилката заедно с сиропа. Отново процедурата, която вече е позната. Натискаме 3-4 пъти по 1-2 секунди. И сега ето тук вече трябва да дебнем бутилките, да изпускаме на газта. Ако се пени много, прекалено много, да изчакваме. И тогава отвъртаме втората част, втората степен, като
вече получаваме в случая една хубава оранжада с марахуя. Стигаме до черешката на тортата. Сега ще ви покажа как може да си направите домашно шампанско. Разбира се, трябва да имаме вино. Препоръчвам бяло вино, тъй като червеното има повече багрила и цапа. Така, наливаме отново до мястото, което е показано, посочено като ниво. Разбира се, има значение и какво вино поставите, когато е по-качествено виното. Естествено, шампанското ще бъде по-качествено. Или да го наречем пенливо вино, да не казваме шампанско, защото може да предадат потенция. Между другото, след като сте газирали нещо сладко, добре е да оставите тази тапа на вода 2-3 минути да постои във водата и след това да я изтръскате, да я изплакнете, за да не остават по нея различни частици от... Внимавайте като завивате, да бъде правилно. Да не остават частици от плодовете. Поставяме си виното с бутилката и задействаме същата процедура, която вече ви е позната. С няколко натискания пускаме газ, въглероден двуокис и по този начин газираме течността. Дано не го газирах прекалено много. Сега ще видим. Тук е много важно също. Още веднъж да покажем, че трябва бавно да се отваря. Бавно. И ако се вдига много пяна, просто връщате малко обратно и изчаквате. Изчакваме и отпускаме по съвсем внимателно да стъпи. Това е първото ниво, което най-добре се контролира изпускането. След това се усеща като леко задържане, когато свърши това първо ниво. При второто ниво преминаваме и отваряме. И така, можем да си кажем вече на здраве с домашно приготвено шампанско. На здраве на всички!